В това видео ви предстои да видите как поправяме F34 или пък още повече ще задълбочиме проблема. Излиза. Ема искам кутията. Става ли с него? Да. Трябва да ги разятеш. Ще стане ли работа или няма да стане? Те има още едно някъде. Значи само средния е малък болт, е? Да. И долу вдясно е малък. И излизай. Смарт. Гарнито са здраве, бе. Ето се спеска. Ето тук няма. Тя е горе остава. А, те е бъркали. Неко, той си скъса главата, аз чал мене ма боли като гледам. Чакай. Искай да ти го слага? Виж заради тебе какво прави, Не мога да да има болчи. Чакай. Чай развърта то сгоре. Стой. Дей чукаш. Голям токмак, брат, после сте с болтови да знаеш. Друга приятел. Дай я, не? Да? Дай я, не? Тя има дете. Колко има дете? Виж какво ми направи телефона. Защо трябва да пипаш постоянно ти нещо? Борис, моля на команда. Да, Добре, там горе махна, тук долу махна. Чай да не някъде фотно. тук отдолу един 6, трябва да смайнали 6 болта, яш? 2, 3, 4, 5, 6. Майна да сме. Майки. Лешник. Печем маслото. Сода бикарбонат. Хора, сменяме и термостата на Маркуча. С тел сме го вързали. Кардана завили го? Да. Много баби хилаво бе, види го. Седи и гледа като карикатура. Като карикатура. Стреляш ли? Двойен радиатор, да? Пълен с масло. Разкачили сме всичко. Остава да вземем само гарнитурите на охладителя и на корпуса. Това ще го оставим за утре. Това трябва да го шкурим, да го изчистим хубаво. Маслото сме източили. Антифриза източихме. Доста разгоране падна. Ще го видим. Ще го бъде или няма го бъде. Най-вероятно е от тук е пропуснал гарнитурата. Тая, която влиза към блока. Най-вероятно това е виновника да влезе масло в антифриза. Изкарали сме водния радиатор.
Изчистим и него. Гледай за един масен охладител, брат. 100 работи, долу. Въздушни филтри, перки, маркучи към турбото, други маркучи, масло източваш, антифриз източваш, воден радиатор вънка, миш. Абе, ужас. Компютъра на колата също. The next day. Взели сме вече новите гарнитури и ще почваме да сглавим, нещата изсъхнаха. Ще му правим кръщение на пластмасен охладител. Той да му да върши работа. Трябва да сменили сме всички гарнитури. Ще го видим. Го зашкури малко към блока. Съм в гаража. Тук съм. Там дълъг ли да ще поседа? Стягаме картера. Слагаме всички маркучи. Аз ще промим, това е за парното, нали? Не. Да. Няма нищо. И ще видим какво сме направили. Слагаме радиатора. И така, кратка равносметка, сменили сме масления охладител, измихме системата многократно, както видяхте, няколко пъти с вода, накрая вече си наляхме охладителната течност, още има малко масло в казанчето, но това е напълно нормално, след като колата е била пълна с масло, всички маркучи в цялата система. След 2000 км отново ще се източи маслото и охладителната течност ще се смени и тогава вече ще видим на 100% дали всичко е наред, но от водната помпа струичката тук си пръска добре, само водичка си излиза, така че това е. 24 hours later. Добре ли? Реното се качи на платформата. Всичко е точно. Бърка масло с вода.